Здравейте, вие сте с MC Games. Така. С MC Games и това е за конкурса на Mango Gamer. Мисля, че така се казваше, защото вчера гледам клиповете и съм вдъхновена. Че може много хубаво да ни рисувам. За първи път рисувам Mango. И не знам дали ми се е получило добре. В смисъл, аз нарисувах и Фокси за първи път го рисувам така. В смисъл, до сега не съм рисувала нито Фокси, нито Манго. Защото са ми били много трудни са ми били Но изглежда, че малко поуспях. Все пак, нищо не е възможно. Може някой ден да го направя още по-хубаво. Ако има още един курс. Това е всичко. Пред мен давно Mango Gamer да го видя. Game да го видя. Мисля, че така се казваше, че много не съм запомня името, че не от днеска или не от миналата седмица не гледам клиповете, а от вчера. Вчера намерих точно като май казваше Foxy Games или Little Pony или Sparkle. Май тя казваше за нея. И аз се включих. Тя май ми е обдат. Това е всичко. То ми кажи дали е хубаво. Кажете ли? Не. Някой от вас. Това е. Айде, довиждане, хора.